Ти си много малко тебе. Не, тото е пробно. Къде ходиш с драките? Къде ли ни ходих? Оле, човек, направо, те като си игра вино. Много яко. Да измия камерата ли? Трябва да сложим другото, иначе може да излезе. Айде, смихвай се. Там, не на мен. Елате да се снимаме всички. Ай, лабоби. Айде, от което е страх? Да не ги изтърви маймо. Да, още по-близко. Кое да изтървим? Ти ме питам. Ма трябва да я сложим на нещо. Да, на Зум няма ли? На нещо трябва да я сложим. Ай, всички да се съберем. Аз съм сигурен, че и тук съм виждал. Чуй, тя фашно бях такава ръка. Служа на маста. Как ще падне, да. Добре, може не предбръж. Ако искате, дайте на мен, аз ще оправя. Не, това е Кристиян. Малко към тебе да е. Готов. Чакай, аз да съм малко по-висок, нали, от всички. Да се личи. Слез долу. Що ти взема кара? Той е тижен Кристияна, джон. виждаме ли са? Виж, наместиха са, нали? Готови ли? Не, чакай сега, тук първо трябва да правиш начин, сега сме викали.